Ало? Голяма радост. Опа! Мечо! Не съм и при Мечо съм. Да? Само си бъдете Не, дойдохме да ги видим, ще вземем агънче, после ще го докараме. Васко ти прави клипче за Мечо и за Съни. Не. Може би ще усъновяват и нея. Да? С какво? Не мога. Извинявам. Добре, че са не иска да я гуши. Опа! Опа! Мечо! Мечко!